се говореше, че българският държавен глава Тодор Живков се почиствал кръвта. Това е средството, с което той се почистваше кръвта. Той вземаше розово масло заедно с пробиотици. Това бяха нещата. Тогава се казваше живозитал. Това нещо и се разпространяваха за членовете на Политбюро. Ние направихме един опит с животни на плъхови, им давахме различни видове от продуктите. Дадохме им 3 вида. Чист пробиотик, за който говорихме до сега. Това е чист пробиотик под формата на капсули. Дадохме им пробиотик, който съдържа жълт кантарион. И им дадохме пробиотик, който съдържа корейски женшен. И предварително тези плъхови в продължение на 7 дена им давахме водка, 40 градусов алкохол, и на животните, на които давахме, на 7 до 10 ден се образуваха между 25 и 28 различни язви на тяхните стомахчета. Най-неочаквано при нас се получи при пробиотика, който се е заедно с корейски женшен, при които язвите се затвориха 100 на 100. Значи това е машината, лиофилизатор се казва, дето изсушава бактериите, за да може да, както ви казаха, да преживяват по-дълго време. И това са рафтовете, върху рафтовете се слагат тарелки, като тавички малки, и пуска се да работи, нали ви обясниха. И след това го изкарваме сух на прах. Този метод на сушене чрез сублимация е измислен доста отдавна, в началото на 20 век, но намира практическо приложение едва по време на Втората световна война, когато е започнало да се чувства липсата на кръвна плазма. И това е единствен начин, по който примерно може да се изсуши кръвна плазма, за да се достави на, да ги наречем тогава, бойни полета, защото няма възможност за хладилно съхранение и така нататък, в сух вид. Използва се в медицината, значи основно в производство на ваксини. Всички ваксини се сушат по подобен начин. То зависи от продукта, дето се суши, някъде около 2 дена. Вече в последно време, когато техниката достигна ниво, за да може да се поевтинят, да станат по-евтини този вид сушилни, намира приложение при производството на органични храни. Дезинфекцията е на много голямо ниво. Значи преди да се сложат тавите и да се пусне машината, се измива с белина или някакви препарати, дето дезинфекцират. Просто всичко е... Хигиената трябва да е на много високо ниво, защото иначе се замърсява се продукта. Може да се използва като храна, може да се използва и в по-малки количества, като хранителни добавки. Значи това нещо, специално, например, жените, които искат да отслабнат, да намалят теглото си, ние им предлагаме 2 продукта. Ето го този, към който е добавено освен пробиотичната функционална храна, освен лактобацилите, освен минералите, аминокиселините и други, съдържа в себе си екстракт от папая. Папаята е един силен антиоксидант и той допълнително въздейства върху човешкият организъм. Как се стига до отслабване, за което е много важно да се знае. Човешкият организъм е гладен за белтъчини. Когато вземете 2 лъжички от който и да е от тези продукти, 2 лъжички, ви се насища апетита. Защото в мозъка на човека има център на глада, а той се насища с белтъчини. И 1-2 часа не ви се яде. След 1-2 часа, като ви се доеде, пак си правите от него, пак не ви се яде и така можете да не ядете целия ден. Но вие реално не гладувате, защото аминокиселините, минералите, останалите неща, за които говорихме, ви си ги внасяте в вашият организъм. Това нещо е за хора, които черният дроп е малко повече увреден в резултат на пиене на алкохол, в резултат на ядене на мазни храни, мазнини и така нататък. Този продукт е също така подходящ
за жени. Той съдържа в себе си този пробиотичен продукт, който говорихме, плюс масло от лавандула. Маслото от лавандулата има силно успокояващ ефект върху човешкият организъм и довежда до успокояване. И не ще стигнем и до капсулите, където ефектът е по-силен, тъй като количеството е по-голямо. Този пробиотичен продукт за деца съдържа в себе си, освен тези неща, които ви казах до сега, той съдържа в себе си оризово брашно, съдържа в себе си малко царевично брашно, съдържа в себе си какао, в резултат на което се получава един приятен вкус за децата. Отделно от тези неща, които ви казах, се съдържат милиони и милиарди живи клетки на Lactobacillus bulgaricus. По този начин се доизсушават антики, примерно стари книги, намерени престояли за да се при лоши условия климатични. Знаете, влагата действа по много лош начин, не може да се съхраняват предмети на изкуството. Особено старите книги, които са, те се доизсушават чрез сублимационно сушене, за да може да се хранят в музеите за тези, които ще бъдат след нас. Това е в капсули, но съдържа, значи в кутията ние не можем да сложим голямо количество билков екстракт. Примерно, ако ни сложим в кутията розово масло, ви няма да може да го поемете, тъй като да много силно миричи. А няма, например, по-горчиво нещо от женшена. Той горчи до такава степен, че ако го сложим в кутията, ви не може да го приемете. А тук имаме възможност в капсулите да сложим в голямо количество. В кутиите е в малко количество и те са затова функционална храна. А това е хранителна добавка. Тук има два други интересни продукта. Специално искам да обърна внимание за тях. Това представляват екстракт от корен на коприва. Специално това е предназначено за мъже. Екстрактът от корена на копривата действа на протохормона на човешкият организъм и се образува, при мъжете се образува по-голямо количество тестостерон и естрогени, разбира се образуват, тъй като равновесието е винаги в организма и мъжкия, а при жените се образува от този продукт по-голямо количество естрогени. Какво се получава при мъжете? Това нещо, екстракта от корена на копривата, заедно с пробиотика, пробиотичният продукт се използва като транспортен носител на билковият екстракт, има ефекта да предпазва от рака на простатата. Същевременно спира косопада, заекчават се ногтите, стават твърди и както има и също така усилващ сексуалните възможности на мъже ефект. Както един каза, ще вика, след като изпия 4 капсулки сутрин над него, всички жени, вика, ми се виждат хубави. При вас жените също спира косопада, увеличават се производството на естрогени и заедно това нещо с пробиотичната функционална храна има много добър ефект за остеопорозата. Концентрацията на пробиотичната бактерия е с 10 пъти минимум по-високо, отколкото в обикновеното кисело млеко. Ние премахваме тези буферните съставки. Белтъците, лактозата, водата. Значи, имайте предвид, че в едно кисело млеко водата е от порядъка на 85-88%. Това представлява суха закваска за кисело, за българско кисело мляко. По този начин може да се получи с едно пакетче, предназначено за 2 кг прясно мляко. Трябва да се знае, че за да се закваси прясно мляко, трябва да бъде пастеризирано само, т.е. това мляко, което издържа до 10-15 дена прясното мляко, тъй като доста от производителите произвеждат прясно мляко, което е много обработено по специален начин, на много дълго време издържа месеци и години, то не може да стане, тъй като то е фактически не е прясно мляко.